Замисляли ли сте се, защо просто не можем да имаме всичко, което си поискаме? Защо винаги се налага да избираме това или онова? Днес ще се гмърнем точно в тази тема, защото ще разгледаме самата същност на икономиката, проблема с избора в един свят, където ресурсите просто не стигат за всички. Този цитат на икономиста Пол Самуелсън оцелва право в десетката. Още от малки се сблъскваме с тази проста истина. Този урок от детството всъщност е в основата на абсолютно всяко икономическо решение, което взимаме. Като възрастни, като фирми, а дори и като цели държави. И всичко се свежда до един фундаментален конфликт. От едната страна са нашите желания и нужди, които, нека си го признаем, са на практика безкрайни. Винаги искаме още нещо. От другата страна обаче са средствата, с които можем да ги задоволим, и те са силно ограничени. Точно този сблъсък икономистите наричат оскъдност. Ето я и по-формалната дефиниция. Важно е да се разбере, че оскъдност не означава просто, че нещо е рядко. Например, една рядка болест не е оскъдна, просто защото никой не я иска. Оскъдността се появява, когато има по-малко от нещо, отколкото хората биха искали да имат, ако то беше безплатно. И това е проблем, който засяга абсолютно всички, от най-бедните до най-богатите. За да стане още по-ясно, нека разделим нещата на две. Имаме така наречените свободни блага, като въздуха, например. Те са толкова изобилни, че стигат за всички и няма нужда да правим избор. Но повечето неща в живота са икономически блага. Коли, храна, жилища. Тяхното количество е по-малко, отколкото са нуждите, и точно за тях трябва да се борим и да избираме. Добре, щом всичко е оскъдно, как тогава обществата се справят с този проблем? Те използват определени инструменти, за да произвеждат благата и услугите, от които имат нужда. Тези инструменти са познати като производствени фактори. Тези 4 фактора са основните съставки във всяка икономика. Първо, имаме труда. Това са всички човешки усилия, и физически, и умствени. След това е капиталът, инструментите, машините, сградите, които използваме. Трети са природните ресурси, всичко, което взимаме от природата. И накрая искрата, която запалва всичко, предприемачеството. Това е умението да се комбинират останалите 3 фактора и да се поеме риск, за да се създаде нещо ново. Този проблем с избора може да звучи малко абстрактно, но икономистите са измислили един много елегантен модел, с който да го покажат визуално. Понеже ресурсите ни са ограничени, има и лимит на това, което можем да произведем. Нека разгледаме така наречената граница на производствените възможности. Хайде да си представим една много упростена икономика. Тя произвежда само 2 неща – храна и трактори. Тази таблица ни показва различните възможни комбинации. Виждате ли? Ако се впрегнат всички ресурси, за да се произведат 500 000 трактора, тогава не остава нищо за производство на храна. И обратното, ако искаме максимално количество храна, трябва да се откажем от абсолютно всички трактори. А сега нека прехвърлим тези числа от таблицата на една графика. Получава се ето тази извита линия. Нарича се граница на производствените възможности. Всяка една точка върху самата крива, като точки D или E, означава, че икономиката работи ефективно. С други думи, използва всичките си ресурси по възможно най-добрия начин, без никакво разхищение. Това къде точно се намираме спрямо кривата е ключово. Ако сме в точка H, т.е. вътре, това е лош знак. Означава, че имаме безработица или просто не използваме ресурсите си както трябва. Можем да произвеждаме повече и от двете неща. От друга страна, точка G, извън кривата, е нашата голяма мечта. Но за момента тя е просто невъзможна с ресурсите и технологиите, с които разполагаме. И тук стигаме до една от най-важните концепции в икономиката изобщо. Винаги, когато правим избор, ние се отказваме от нещо друго. Ако някой реши да гледа това обяснение, алтернативният му разход е онова, което би правил в момента, може би да пие кафе с приятели. Точно стойността на най-добрата пропусната възможност се нарича алтернативен разход. Нека се върнем към нашата графика, за да стане кристално ясно. Да кажем, че икономиката решава да се премести от точка D в точка E. Защо? За да произведе още 1 милион тона храна. Но за да го направи, тя трябва да се откаже от производството на 180 000 трактора. Ето това е алтернативният разход за тази допълнителна храна – 180 000 трактора по-малко. Добре де, това означава ли, че сме завинаги заклещени в рамките на тази крива?
Обречени ли сме вечно да правим компромиси или все пак има начин да имаме повече от всичко? Точно така. Това е въпросът за $1 милион, нали? Възможно ли е да се измъкнем от този компромис и да постигнем онова, което преди малко нарекохме невъзможно? Отговора е едно голямо да, и това се случва чрез нещо наречено икономически растеж. Когато една икономика расте, цялата граница на производствените възможности се избутва навън и надясно. Това означава, че точки като G, които доскоро са били недостижима мечта, вече са напълно възможни. А как става тази магия? Всъщност не е магия, а резултат от 4 основни двигателя. Първо, повече или по-квалифицирани работници. Второ, откриването на нови природни ресурси, като например нефтено находище. Трето, и може би най-важното в днешно време, технологичните иновации, които ни правят в пъти по-продуктивни. И четвърто, натрупването на повече капитал, т.е. строежът на повече фабрики и машини. Окей, разбрахме, че изборът е неизбежен. Логичният въпрос след това е, а кой прави този избор? Всяко общество, всяка държава трябва да има някакъв механизъм, по който да решава как да разпредели оскъдните си ресурси. Всяка една икономическа система, от древните цивилизации до днешните глобални икономики, трябва да си отговори на тези 3 фундаментални въпроса. Първо, какво точно да произвеждаме с ограничените си ресурси? Второ, как да го произведем? С какви технологии? И трето, може би най-сложният въпрос – как да разпределим произведеното между хората в обществото? Има 2 основни начина да се отговори на тези въпроси. В пазарната икономика отговорите идват от милиони индивидуални решения на потребители и фирми. Цените на пазара са тези, които координират всичко. В командната икономика, от друга страна, тези решения се взимат централно, от правителството. Разбира се, в реалния свят почти никога нещата не са черно-бели. Повечето днешни икономики са смесени, като комбинират елементи и от двата модела. С този цитат картинката се завършва. Проблемът с избора не се отнася само до неща като храна и трактори. Той засяга и най-големите цели на обществото. Трябва постоянно да избираме между икономическа ефективност и социално равенство, между пълна заетост и стабилни цени. Компромисите са абсолютно навсякъде. И така, оставаме ви с този въпрос за размисъл. Кое е по-важно? Да се създаде възможно най-големият икономически пай или да сме сигурни, че всеки получава справедливо парче от него? Това е може би един от най-дълбоките и вечни дебати в икономиката и политиката и до днес.